типичният римски легионер от първи век, т.е. от такъв, който Троян води завоевателните си войни в Дакия. Виждате, неговото въоръжение е доста така протективно, тежко. Той е облечен със сегмент на броника, така наречената лорика сегментата, която е изключително подвижна, но за сметка на това е изключително издръжлива. Пази много добре от всякакви удари, мушкащи, режещи, също и от стрели. Въоръжение, освен с копия за мятане пилон, има и щит, с който съответно, за който се крие и нанася удари, т.е. представете си една така стена от щитове срещу вас, който ефективно парира всеки опит на противника да проникне през нея. След убийствения залп с пилони, легионерите изваждат вече демонстрирания гладиус и довършват останалото. Благодаря. Така. А сега ще преминем с екипировката на римските противници даки, които, знаете, са сродни на траките, населявали нашите земи. Сега, това са предводителите на даките. Знаете, племе, което е живяло отвъд Дунава, но много често е правило набези по нашите земи. И доста е безпокояло римските власти. За след корейци от войни, император Троян решава да ги покори. На първо място е дакийския вожд. Вождовете в даките често са носили шапки, т.е. при тях човек с шапка е бил символ, нали, на благородническо и висше потекло. Нашия вожд за момента няма шапка, надявам се да служи след успешен бой с римските легиони. Виждате, той е въоръжен с овален щит, броня, която често не е желязна. Изключително малко хора са, така, благородните са могли да си позволят желязна броня, тъй като била изключително скъпа. Това, че римската армия снабдена с броня, както казах, се дължи най-вече на сериозни субсидии от страна на държавата, но римляните са могли да си го позволят. Въоръжен с късо копие, което става и за мушкане, и за мятане, и има си един такъв много интересен нож, изключително крив нож, понякога се нарича сика, който е заимстван даже и от траките. С него, при много близък бой, се нанася страничен удар, който достига противника на уязвимите места, ши, ръка и е изключително ефикасен за прерязване на гърла и подтичане на крайници. Даките, разбира се, си имат и съответната военна иерархия. Имат знаменосци, които всъщност носят интересни символи, които приличат или даже са глава на вълк, тъй като се счита, че даките са потомци на вълци и се олицетворяват с вълци. От тях римляните през 3-4 век заимстват този символ, който се видоизменя в дракон и се нарича Драко. Този символ също го носят и сарматите, които са населяли пък степите на сегашна Украйна. Да. Даките, понеже, както казах, елитните корпуси са били малко, много често те са прибягвали към леко въоръжени войници, които са били екипирани с кожена броня или без нея и са имали дротици или стрели, метателни стрели, с които съответно са поразявали противника най-често от засада, са опитвали т.е. да не влизат в открит бой, тъй като превесът е бил на страната на римляните. И много често дори и жени са участвали в битките. Не само поради недостиг на жива сила, но е един вид да подканят мъжете да бъдат по-героични. Да. След малко ние ще произведем битка между римляни и даки. Всъщност битката, която довела до основането на този град, Никополис ад Иструм, който буквално означава градът над победата, на река